Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. В това видео искам да си поговорим за аерофобията, защото над 20% от пътуващите хора със самолет изпитват голям страх от летенето, а това е един доста голям дискомфорт. А в днешно време доста често ни се случва да трябва да използваме самолет от точка А до точка Б. Аерофобията се получава при хора на 25 годишна възраст. Аз лично си признавам, също страдам от тази фобия. Даже миналата година отидох до летището, но не се качих на борда на самолета. Тогава реших, че трябва да взема някакви мерки, защото аз страшно много обичам да пътувам. Четох много, консултирах се с психиатър и в момента страхът е минимален. Аз лично пътувам поне по 10 пъти в годината със самолет, така че трябва да се изправите срещу страха си и да се качите на борда на самолета. А сега ще ви дам няколко техники, с които може да си помогнете. Няколко дни преди вашият полет разучете какъв е типа на самолета. Може да научите всичките му характеристики и особености. Може да разузнаете как работят и как точно летят. Знайки малко повече за характеристиките на машината, на която летите и която пилотите използват, ще се чувствате по-комфортно. Много е важно нощта преди полета да се наспите хубаво. Ако мислите, че няма да можете, то постарайте се преди вечерта да се уморите достатъчно, за да може да заспите бързо и спокойно. Забавлявайте се с приятели. Гледайте любимите ви филми, поспортувайте, разходете се и това би трябвало да ви помогне да не мислите за предстоящия полет, но сутринта ще сте по-спокойни, като сте се наспали. Не се срамувайте да кажете на екипажа. Те са свикнали да говорят с хора, които имат страх от летене. Така ще знаят за вашите притеснения и ще ви осигурят максимален комфорт. Ще ви предложат място напред в самолета, защото назад в самолета се усеща повече турбуленцията и неравностите по пътя, отколкото по-напред. Всеки човек показва симптомите на притеснение, просто защото при излитане и кацане адреналина се покачва. Следствие на това зениците се разширяват, корема се свива, ръцете се потят. Но ако дишате и приемете това за нормално, то скоро ще отшуми. Все пак не сте сами и всички около вас се чувстват по този начин. Не пийте никакво кафе. Със сигурност последното нещо, което искате е да поставите сетивата си в хиперактивно състояние. Когато човек е пил кафе, повечето от нещата, които вижда и усеща, са по-силни. Затова сънят преди деня на полета е важен, както храната и напитките, които взимате. Хубаво би било да ангажирате съзнанието си с нещо, кръстословици, судоку, книги, нещо, в което може да се задълбочите, а не да прелиствате авиосписанията. Поръчайте си храна на борда, изтеглете си филм или си пуснете някоя медитация. Ако имате възможност, не пътувайте сами. Колкото повече не мислите къде се намирате, толкова по-леко ще мине полета. Летенето с самолет, това е най-безопасният транспорт в днешно време. Всеки самолет преминава много добри проверки всеки ден, както и преди всеки полет. Тук вече, ако се чудите кое е по-безопасно, стар самолет или нов, ще ви кажа и двата са безопасни, защото при самолетите всяка една част се сменя на определени километри изминати с нова. Така че може да се каже, стария самолет може да изглежда стар отвътре, но в крайна сметка е нов. Ако тези съвети не ви помагат, тогава вече трябва да се обърнете към специалист. Има много хубави психотерапии, които страшно много помагат за преодоляването на аерофобията. Това беше, приятели, за тази седмица. Ако харесвате такъв тип съдържание, моля да коментирате, за да знам дали да продължавам да правя такъв тип видеа. Обичам ви, чао и до другата седмица!